оцети ме както оцетяваше в детската градина. Мишмурок малък. Отворите веднага вратата! И хоп! Един нокът по-малко! Ега си Джемио, мишката. Чакай да проверя за всеки случай. Дайте бухалката, това е бук-бук наресен. Сега ще ти чупа! И изненада! Още един нокът по-малко! Край! Чакай много, Стига, бе, какви са тези магии, тия сторили си, писна ми от теб. Край. Сега вече влизам и ще те бия както аз си знам. Къде си, бе? Ела ми тук, ще ти чупя главата бързо. Не дай да бягаш. Къде отиде? Сега идвам.